Здравейте! Честито възкресение! Аз съм Васко Кръпката и първо ще свиря, после ще говоря. Първо се качваме на влака от Подуенската гара. Знаете, предаването се казва карай да върви, това е блуз. А блузът, момчета и момичета, е да разкажеш една история. Беше годината 1800 и не знам си коя, и с буги барабът от Конювица взехме, че се напихме и ни свърши бирата, и ние вместо да се скараме или да се сбиеме, измислихме една песен. Се измисля песен, след като си слушал блуз от началото, от средата на миналия век си слушал блуз. Как се измисля? Ето сега, знаеш колко блузо има в този ритъм, например. Got my mojo working, but it doesn't work on you. Got my mojo working, but it doesn't work on you. So baby, till I don't know what to do. Абе, няма ли си така българска песен, бе, буги? На български две четвърти да се разказва нещо като за нас. И е така се роди тази песен. Цяла сутрин се набирам, повъирам, без да спирам. Сърцето ми направо, направо спира. Сервитьор, защо се бави? Може би сега я прави. Няма бира, няма бира. Вие знахте, момчета. А сърцето ми направо, направо спира. Я да ви сега разкажа. Спира. Веднъж живота се умира.
прочетам. Все едно сме го репетирали, дами и господа. Е така се свири бус на импровизация. Много благодаря за това изпълнение. Вие сте с предаването Карай да върви, това е бус. И тук вече 10 години се занимаваме с това. Що е то бус, що е то рок-н-рол, що е то джаз, що е то хеви метал и други производни музики, които се срещат по нашите ширини от към китарната музика. А една музика няма ли китара в нея? Дори и най-съвременните интерпретации на какви ли не музики, няма ли една соло китара? На мен специално не ми е любима. Що има китари, всичко е наред. Ето ни тук, четвъртък вечер, с една от любимите ми млади български групи, които последните години много яко се мъчат. Ама знаете ли как се мъчат? Едва ли можете да си представите какво е да се опитваш да си купиш инструменти, без да мрънкам, разбира се, без да се оплаквам, да се опитваш да поддържаш рок група, да се мъчиш, да записваш неща, да се опитваш да участваш, да изпращаш материали. Не е лесно, но момчета, ако беше лесно, нямаше да сме рокъджи. Това е на рок-н-рол, никога няма да му бъде лесно. И аз лично съм щастлив за това, защото това ни мобилизира. Добре дошли на групата Full Circle с фронтмен, певец и световен български красавец. Заповядай, символа на метала. Ще да кажа на гаджетата, обаче да не такова, да не навлизам в тази тема. Добре дошли, момчета, добре ли се чувствате? Поседнали сте така на сцената, седнал сме си в градинката и си дрънкаме на кухи китарки, така ли? И на кухи барабанки също. И на кухи кашонки. Тази вечер акустични, една от най-твърдите метал банди. Вие сте, момчета, групата Full Circle. Jamie. A one, a two, a one, two, three, four. Thank you.
Закрепваме чинелчето и продължаваме. Защото без закрепено чинелче няма как да стане. Нали? Се почна да пада, да ни реже главите. Какво да ми свири сега? Какво ще им? Речи. Да, едно много яко парче, да всички харесват днешно време. Но не и в този вариант. И от доста години май даже. Да. Some of those who work for sales, I've seen
see the bankruptcy. Some dudes in white forces. I don't see the bankruptcy. Some of those in white forces. I don't see the bankruptcy. Some of those in white forces. I don't see the bankruptcy. Oh! And now you do what they told you. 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 Do to die or justify wearing the badge and the chosen white. Justify those who die wearing the badge and the chosen white. Justify. Justify those who die wearing a badge and the chosen wire. Fuck you, I won't do what you tell me. Fuck you, I won't do what you tell me. Fuck you, I won't do what you tell me. Fuck you, I won't do what you tell me. Fuck you, I won't do what you tell me. Fuck you, I won't do what you tell me. Fuck you, I won't do what you tell me. Fuck you, I won't do what you tell me. Fuck you, I won't do what you tell me. Fuck you, I won't do what you tell me. Fuck you, I won't do what you tell me. Сега балада. Ти ли ще водиш? Ти ли ще водиш? Да. А, три. Те бяха три. Да, точно така. Rage Against the Machine акустично. Сега оставам, правите нещо на Рамштайн акустично и ще бъдете, ще бъдете хит направо. Или пък... Знаеш какво? Как да седаме така, че да не го загърбваме? Не, добре си тука. Знаеш какво? Малко насам, да не го загърбваме много. Моля да се представите. Групата се казва Full Circle. Дами и господа, още веднъж да кажа. Full с две лота, като Full, като новото име. Добре, кой си ти? Кажи как се казваш. Даниел Китара. Даниел на китарата. Ти... Аз съм Джейми Певица. Джейми на вокалите. За вас е този микро. Аз имам ски. Не, то се чува, чува се. А, чува ли се? Да. Аха, аз съм Алекс. Свира на всичко. Добре. Ударно. Аз съм Тони и свира на басурга. И аз съм Алекс и свира на китара. А, така. Да, Алекс 2 и Алекс 1. Алекс 1, Алекс 2. Но, значи, какво? Рамштайн? Или, знаеш, какво? Добре но... да я даваш, между другото. Да, бе, представя си. Пробвахме една пантера, между другото, преди. И, пантера акустично е супер. Беше красиво. You are talking to me? Добре, и знаеш какво? И други вариант, който мога да направите, пък твърдо, мога да направите, примерно на Beatles. Because the world is right, it makes me... Нали, обратен вариант. Такива яки парчета ги правите акустично, това е много хубава идея. Не знам дали ще мога да караме да вариант на Елинор Ригби. Ей, да... Вярвам, че правихте Еленор Ригби, да. Ами не сме се виждали от Цвета за Гошо, нали така? Кво се случи през тази година с групата Full Circle? Кой ще разправя? Няма да е много дълго, защото почти нищо не се е случило. Не сме били особено активни. Първо виждам, че сте с нови акустични китари. Не. Не се ли? Не виждаш. Дори това не е ново. Добре, да не съм ви виждал с тези акустични китари. Просто не ги ползват и затова. Да, просто не ги ползват.
Ама, добре. А кога се роди идеята да направите акустичен вариант и защо? Не е било идея конкретно, просто се събрахме... Беше идея. Преди, мисля, че 2 години направихме първия акустичен концерт, не мога да сета къде. И се прие много добре. Та, от тогава е така хубаво. От време на време да се случва да имаме по един акустичен концерт. Разнообразие колкото, малко. Колкото по-често имаме, толкова по-голям кеф е наистина, защото това приема се, първо се приема много добре, второ на нас ни харесва. Почнахме да вкарваме преди тежкия сет едно такова леко сетче за... Много за разгряв. Хубава, да, аз обичам, нали, тежка музика и вкъщи Бонзи си ме облъчил, нали, много с тежки неща, обаче хубаво е да се свири и акустично, защото там пък има едно майсторство акустичното, което... Една душа, да е то. Да. И факт, че други групи го правят и го правят с успех, значи има хляб в тая работа. В смисъл не говоря за... материалната страна на нещата. Говоря за това, че хората са жадни за нещо такова и за нещо по-различно. Радват се, приемат го добре. Да. Пък и... Този стават пък... готини джем сешени, между другото, акустик. Да, тази идея още през 80-те години с ампулъкта на MTV започна Ерик Клептън, там Род Стюарт, Боб Дилан, кой ли не, се изредиха всичките да свирят акустично. И тая идея дори я възприеха и в национална телевизия. Имаше преди години едно много готина идея с... мога да се похваля, че аз така им я дадох тази идея. Музиканти да свирят на шапка пред НДК в градинката. И започнаха няколко предавания, обаче хората, като гледат телевизията и се дърпат, не смятат, че това е истина. Мислят, че е просто за телевизията. И ние свирихме с Милана, си спомням, веднъж свирихме и скарахме 5 лева само. Еми, то това за шапка за НДК си е доста. Си е пара. Си е пара. Па и за такива като нас. Не. Хората му си викат, а тия нещо тук се базикат. Не, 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 не го сега приемат, са модерни, не се въртат на глави, правят неща. Да. Е, хубаво е, няма лошо. Нека да има улични артисти. Абе, не е вярно това, Тони. Има на сердика на метрото всяка сутрин, всеки ден седат там от сутрин до вечер. И изкарват пари, не така? Свират, да. Те не само изкарват, те са и талантливи. Аз днес минах покрай един младеж, много готин, който имаше и глас, и свираше готино, китарата му звучеше добре, а и тоя подлез на сердика звучи много готино. Да, да, вътре в подлезите има. Да. Как някой не се сетил да направи там, ама наистина да го запише това и по телевизията, дед кажеш? Еми, те вече го направиха в Щатите. Тази поредица Play for Change, ако сте гледали, от New Orleans почва с парчето... Срещал съм го това. Stand by me, да. Между другото, знам ги всичките парчета. Да. На малкия ги пускам, това са моливините да. Парчета. Кой е малкия? То стана цяла индустрия това. А между другото, Play for Change има заигравка с думата Change. Значи, Change е промяна и също така е... За разнообразие. Бъкшиш, не, за бъкшиш като... Жаргон за бъкшиш. Също да. Да, Change. Значи имат възмислението. Да. И те... Значи, заигравката, че хем искат да променят нещо, хем пък, нали, свират на шапка. И е много годно, защото са събрани от целия свят. Ние можем да направим само за София едно такова нещо, примерно, ако се съберат. Може да направим свири на кръпка. Е, да, и вместо хонорар по една кръпка, така ли? Пичико, да. То си е престиж това? Да. Еми, хубаво, значи решихте да посвирвате и акустично. Това е много добре. Ами има клубове, които имат нужда от групи, да ви кажа. И постоянно трябва да се рие и трябва да се пращат. Дано ни гледат в момента. Групата Full Circle. Можете да ни намерите в интернет навсякъде. Ще напишеш Full Circle. Колко години вече направихте, както създавате групата? Мисля, че има 6 вече. 6-7 години. 6-7 години. Но ти правилно започна, че се мъчиме и ще се мъчиме. Но този ще сложим скоро край. Ще се оплаквам, Не, не се оплаквам, просто казвам. Как ще сложим край на мъките, кажи сега. Та идея. Той пич там на кахона, като си запише барабаните. Скоро време. Идните дни. Айде, мога да помогнем с помещение. Говорихме вече с... Ето, в ефира казвам, нямаш измъкване. На Пиротска и Ботев в Винтидж Битака
има място за барабаните. Ето феновете, ако искат, могат да дойдат да гледат как записи барабаните. Не. Не дейте. Никакви фенове, само музиканти записват и... Това е сериозна работа, тя ако не беше сериозна, ние ще записваме албум, така ли? Време му. И от 3 години го дондуркаме малко или много, вече трябва да се задействаме. Този предложи на Цвета за Гошо направи едно романтично нещо. Може ли да разкажем на зрителите какво се случи? А си ли ти? Ай ти разкажи, че аз гледните точки са различни. Добре, с две думи той предложи на гаджето си на Цвета за Гошо и предложи да се оженят. Ожениха се, заживяха славно и имат детенца на колко? На годинки и половина. Как се казва? Леон се казва. Слушали хеви метал? Яката. Повече от баща си. Горкото дете. На майката се надявах. Между другото, знаеш как свири на хармоника вече? Трябва да го снимам да ти го пратя. Охо, айде, пускаме го направо да се качва да свири. Това вече... са жестоки тапи за уши, че ще го направим глух от малък. Те вече няколко деца има деца качват по себе да свират на хармоника. И ми викат Васе. Как ми викат? Найма Чичо, найма Бате. Васе, дай да посвира. Е, такива някакви... Имам си даже един Адаш, е такъв малък случилца, дето свири на хармоника. А пък един от Варна Теди, страхотен, който свири на хармоника. Така че давай го вече в такова... Пускаме го. Леон. Еми да. Случи се и стана хубаво, нали? Да. Това между другото, като свирихме за първи път на Цвета за Гошо. И като... Както и да. И като слязах от сцената, си казах, че ще изчакам следващото цвете и дано да свирим, за да й предложим. Смисъл, това стана точно като слязахме от сцената, а пък ние се паднахме точно двамата рожденици на този ден. И аз не съм ви поканил на Цвета за Гошо заради това, защото не знаех. Ако узнаех, можеше и да не ви покана. Всичко беше нагласено. Шегувам се, каква изненада сте подготвили за това Цвета за Гошо за тази година? Те бая хора останаха за женене. Това път е Тони. Това е наред. Не, аз съм наред. Те, не само аз съм наред, всички тук са наред. Те трябва един по един. А ти? Албум може да няма, ама други неща ще става. ама ще се задумим, езича. Ако има нещо за ядане и за пиене, аз съм на вид. Няма проблеми. Няма ли да предложиш? Ето, да предложа да някаква иновация. Не бе, може да предложиш на твоята приятелка. Ето в ефир може да го направиш. В ефир? Да. Малко неподготвен, ме хващаш сега, тук трябва да избирам правилните думи. Импровизация, аз ти как, бащай че вече спи, трябва да го будиме човека, да идвам трябва да искам ръката. Трябва да сваля пръстените. Да... Пък мен ме е страх леко от него и... Аха. Голям човек. За сега кара сме мотор. На мен ме е страх от баща и смисъл, ще има прогрес, аз съм сигурен в ситуацията. Верно. А при тебе как е положението там, дето се скатаваш? Ей. Онзи. Алекс. Той се цъчка на китарата. Аз си имам жена. Не официално женена, но си имам жена. По документи е въпросът. По документи не. Айде, имаш оркестър с име вече. Ще ти свири. Ще свири на сватбата безплатно. Ма трябва ли на Цветето задължително да... Не. Няма задължителни неща в рок-н-рол. Просто да си говорим нещо. Ние защото... това мога да направим традиция тази група да се жени на Цвета за Гошо. Е, ма така който е последен е прецакан. Що? Ще го изгоним? Не бе, е. Иначе ще ги гоним. И... Ти ще си последен, защото все още няма... Не, аз няма се жена, аз съм се зарекал. Въобще няма да... Така че... Абе, Тани, зарече ли си за нещо? Става лошо. Добре, да се върнем. Няма рок-н-рол в тия сватби. Не знам, само Guns N' Roses май успяха през годините да вкарат идеята, че има рок-н-рол на сватба. Много хора са се женили, не дай така. Какви неща се случват, какви идиотизми постват хората. Ама не, чакай сватби. Аз не мога да разбера този Фейсбук, защо е толкова отрицателен.
Това плаща ли се? Хората го правят. Някой плаща ли? Ти отваряш Фейсбук, всеки си излива мъката. Все едно е свършил живота. Да, излизаш навънка, едни птички пеят, ело слънчево, готино време. Има неща, на които да се зарадваме в този живот. Най-лесното решение е да не влизаш в Фейсбук дълго време. Аз го ползвам Фейсбука за реклама на нещата, които той е за музикантите. Е много добре да се споделят събития. Това е много интересно, защото на времето се лепяхме афиши. И то сега нямаш друг начин да те разберат. Толкова залепиш афиши, след малко някой друг залепва отгоре и накрая един вечерта един бездомни ги прибира и ги връща на вторични суровини. И то нямаше полза от това лепене на афиши вече. В момента Фейсбук те разбирам. И аз така се зарадвах. Първо беше MySpace, нали? После Фейсбук. Така се зарадвах, че така се споделяме събитието. Обаче не мога да разбера защо тия хора постоянно някакви отрицателни неща. И ако напишеш нещо, като напише нещо хубаво и веднага някой ни пише, махни си розовите очила. Защото това е национален спорт на българина. Мрънкането, оплакването. Ма то не е само на българина. Да. То е на всеки един човек. Това е. Фейсбук е едно място, където се събират много хора, нали? И които всеки гледа какво говори. Не се събират. Реално. Те реално са там, защото са искали явно да се събират на градинката на Иван Вазов, на градинката на Кристал. Но там са постоянно Фейсбук събрани. Фейсбук е емоционалното коще за мен. Със всеки си излива, твото му е драмата. Никой друг не го интересува. Нали? Явно е нали, полезно да си изхвърлиш екскремента на стената във Фейсбук. Да, то няма още. Всички хора се оплакват. Аз като отида и в Унгария, и в Германия, и в Америка. Сега бях нами преди няколко месеца. Хората се оплакват, това е ясно. Те си... Нека да няма света от какво се оплакват. Въпросът е, тая злоба ме притеснява. Тая злоба, това пълно отрицание на абсолютно всичко, което се случва. И в един момент си викаш, бре, дай да ходя да подишам чист въздух. И то самото име на платформата си олицетворява нещата, смисъл Facebook. Какво значи това? Don't judge the book by its cover. Случая го прави Фейсбук. В смисъл ти показваш истинското си лице в тази книжка. Казват, барбаристът не бил умен. Сега го потвърди. До това достигаме и сега, между другото. Не, тя идеята на Фейсбук е хубава, според мен. Тя е точно за тази комуникация, която, освен това, за съжаление, медиите по целия свят са вече доста така продажни. И затова беше хубаво да си има една свободна медия, в която хората да споделят истински истории. Забележи, че вече всички неща, които се постват от по-големи институции, примерно, всичко е спонсорирано. Така че и там движи... Ако имаш пари, си най-отгоре на Фейсбук и всички виждат, всички разбират за теб. Да, за реклама. А хората се наплашиха от точно това, което казваш. Постваме си и си изливаме мъката и тоя хейт, дето, та омраза, дето говориш. И хората се наплашиха да следят групи като нас, които се опитват да си промотират дадения концерт. Аз нямам такъв проблем. Има хора, които следят за музиката специално. Смятам, че има полза в този Фейсбук. Но някакси мен се струва, че ние музикантите трябва да сме опозиция на това нещо. На цялото тая... Малко по-обединени трябва да сме като цяло. И да сме по-така... Нашата функция е да зареждаме хората с някаква позитивна енергия. Да им даваме някаква зареждачка да сме. Защото, деца вика, един път се живее. Между другото, това ме подсеща за миналогодишния фестивал Цвете за Гошо, когато аз пристигнах най-късно, понеже имах някакво друго участие, и разбрах, че на нашия китарист Дани му е гръмнала техниката. И това... това пък как го помниш? Да. Нали, малко преди да излезеш на сцената, това в един дай момент почва да те товари лекичко и да... Точно в този момент започна да вали. Тъй, че и почна и да вали. Нещо, което ние се молехме на шефа да не се случи, но шефа... По-миналата година се размина, размина. Шефа реши, че все пак ще завали. И в крайна сметка си казахме, в такива моменти си казваш майната му, изливаме си всичко тук. И в интерес на истината, гледайки видеото, енергията е много силна. Страхотно става. Много силна енергия. Да, може би това е най-силното. Едно от най-силните неща. Мисля, и след точно това... в личен план за всеки от нас беше едно от най-силните така преживявания. Първо, защото и винаги, когато излезеш пред 2500 човека на тази поляна, няма как да не ти е повече. Просто, няма как. Повече. Да, повече. Повече хора се събират, което е добре. Аз, между другото, да ви кажа, че съм много щастлив от един друг фестивал, който отмина. И това е фестивал в Благоевград, който е Blues & Jazz фестивал,
който ме поканиха да организирам заради блуса. И имахме страхотна зала нова в Благоевград. И защото има едно събуждане, от което аз някакси няма как да не съм зареден позитивно и не се радвам. Защото това ми е било мечта, да виждам мени концерти пълни с хора, да виждам дори продадени билети за фестивала в Благоевград. За първи път сложихме 15 лева билет, 10 лева и 15 за двата дена. И беше пълно, не стигнаха столовете. Аз очаквах, че ще ме разкъсат за това, че има вход. Поканихме американка, Владко Стефановски от Македония, Йодъс Ибрахимова, която живее в Турция, и биг бендовете на БНР, биг бенда на Благоевград, един млад благоевградски изпълнител и така. Стана много, много приятно, много хубаво беше. И съм много щастлив, че се случват такива неща, момчета. Добре, значи предстои албум, знаем ли как ще се казва? Ние знаем. А знаем ли? Ми, от няколко години си ми го казал, още 2014-та просто влезна и ми каза, така ще се казва албумът, така че... Как ще се казва? Ще го споменем ли най-накрая? Ако искате, не го казвайте. То трябва остана, да е тайна. Това остана за последно, да си кажем. Айде, като кръстник на албума. Wake Up ще се казва албума. Ай, ексклюзивно. Ексклюзивно в ефир. Wake Up. Това за първ път казвам, въобще между другото. Смисъл, не въобще не между нас, нали, но... Аз току-що разбрах как се казва албума, между другото. Аз никога не съм знал. Но ти си най-отскоро в бандата. Ти видя и обложката, не се прави на оттрепан. Wake Up! Всичко развали. Това е много хубаво. Сега ще ви разкажа една история за Wake Up. В Нью Орлинс вървиме по Бърбан Стрит. Пълно с народ, пияни, зеляни. И от всяка витрина клуб свират банди. И един измушляк, пиян, залян, спи и продава картини, които той лично е нарисувал. Обаче вече 10 и нещо, че се той спи човека до картините. И аз отивам и на ухото. Wake up! Wake up! This is New Orleans! Nobody sleeps in New Orleans! И той е такъв. Облещва. Кво иска път това, нали, ми крещи. И аз вада хармониката пак. Ту-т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 у
викам, искам да си купа картина. Колко струва той? $5, $5 и такъв седи. Ама е така на земята седи и спи. Страшен образ. И аз му дам $5, си взимам една така черна картина, готина, на картон, дебел, като такова. Един скелет свири на хармоника. Много готина картина. Това мога да ползваме за обложката. Има и предистория, има, мога да ползваме за обложката. И тътъра-тътъра. И той е той. Wait! И аз чакам. Так, едно колело имаше паркирано. Взима от един такова, една хармоника и пача. И аз. И така си посвирихме на Бърбан Стрит с този образ. Но историята с Wake Up стана на цялото... Аз бях със семейството ми там. И сега американският ми зет, само като слизаме към София и той крещи Wake Up Sofia! Nobody sleeps in Sofia! Той ме иронизира, нали? Аз дето викам, никой не, никой не спи в Нью Орлинс. И така. Добре. Да. Поговорихме се сега да посвирите. Какво ще ни посвирите? Мога да ни кажа, защото и ние не знаем. Нещо авторско. Три парченца. Да, авторско. Авторско и в гръцко. Едно, две авторски, едно кавърче. Добре. И кавърите, и те са от някой автор. И те са хора. Авторски. Дами и господа, групата се казва Full Circle. И са тук акустично тази вечер. Подрънква с китарки и с кашонче. Като в градинката сме се събрали и си дрънкаме. Правят интересни варианти на песни в акустичен, с акустичен звук. Full Circle. Какво не, бе? Forgotten правим. Close my eyes. Окей, разбрахме се. Ще си има.
My eyes, close my eyes.
attempt to evade the end of the road. I am a bully, but I am a man. I was a creature before I could stand. Здравейте, аз съм Васко Кръпката и 40 години обикалям сцените на България, Европа и света. Ето ме тук всеки четвъртък в телевизия Скат. Предаването Карай да върви, това е блуз за български рок-н-рол. Що е то рок-н-рол? Има ли то място у нас? Ако свирите рок! Рок-н-рол! Уху!
съвременен и стар рок-н-рол. Или блуз. Ако сте музикант, искате да участвате, да ви види целият свят по телевизията, заповядайте, пишете ми по Фейсбук. Рок-н-рол за винаги. Да, пишете ми по Фейсбук. И аз, стария хипар, дигиталния индианец, си станах компютърен гений. Еми, така, три парчета, какви бяха песните? Може ли да разкажеш малко повече за тези песни? Кои хубави, кои не. Аз вече ги забравих. Започнахме, да. Две бяха авторски. По средата имаше един слипнотски кавър. Добре, за какво се пее? Преиначен. За какво се пее в авторските ви песни? Е, това ми е любимия въпрос. Ами виж сега, защото не разбирам английски много всички хора. И затова да питам от името на хората, които не са разбрали. За любимия какво отговор за свободна интерпретация. Текст за свободна интерпретация. Сега, пичове, имате 20 минути. Ако искате, ви измислете какво да си говорим. Може да пуснем телефони, а вече сме ги пуснали. Имате 20 минути до химна. Химна е Шуми Марица. Може да не го пускаме, ако искате да го изсвирите. Не го знаете, предполагам Шуми Марица. Ще пропуснем, ще импровизираме живото изпълнение на Шуми Марица. Добре. Yeah. Елате, хич не се скатавайте, защото имаме 20 минути да разказвате за вас, за групата, за... Нищо, еби, пред камерата да минеш, ти си звезда. Джейми винаги е писал едни такива много социално добри текстове. И не само социално добри, а социално добри. За това иска да си поговорим. За социална страна ли е, само за любов ли се пее, или има социални моменти? Не, социални са текстовете като цяло. Къде социални, къде е социални? А поне това, което фащам на сцената, защото обикновено като слушам нашите парчета и не слушам вокал, защо ли? Защото съм басист. И се мъча да си чуя баса, нали, в цялата ситуация. А нашите парчета в запис не съм ги слушал наистина много отдавна. Но спомням си едно време, още като написахме Going Down, това беше третото парче, което сега изсвирихме. Аз лежа на плажа на къмпинг градина и ми е много горещо и слушам някаква музика и по едно време тръгва Going Down, това беше може би едно от първите ни дема. И текста мисля, че и тогава не успях да го фана целия, но посланието беше, че... Я кажи си ти посланието на текста. Спомням си, това с лежа си на плажа, нали, беше по-скоро. Обадих се на Джейми, в смисъл му казах, братле, обичам те наистина, защото... Защото си лежа на плажа и... Защото си лежа на плажа и слушам Going Down и това е брутално нещо, което си измислил, е брутално вокалната линия, всичко просто е жестоко. А какво искал да каже? Между другото, Going Down беше второто парче ever, което някога пише като и като текст, и като вокална линия и така. И ние с Тони, което дадеш. И последното хубаво. Разикам се за това. Най-общо се разправя, че каквито и гадости ти се случват, каквито и трудности, ти няма да паднеш. Мисъл, винаги... Има още много преди да падна. Да. Мисъл, предполагам, че по някое време ще падна, нали? Да има време. А, никой пада, не може. Може да падаме само да си полегнем на плаж. Да, абсолютно. Това е най-доброто падане. Да. Добре. Затова, значи... Не, в никакъв случай нямам предвид какво искал да каже автора. Лирическия герой. Просто исках да си поговорим за това. Например, спомням си едно интервю с един музикант. Той свиреше най-различни музики. И той каза, в никакъв случай социални текстове. В един момент хората, особено около моето обкръжение, ние по Дуна Блуз Бенд наблягахме така на социалния момент и много се поумориха се от социални текстове и им се искаше пък да има само весел.
Но не става май само да е веселба, трябва да има и... И на кой каквото му идва реално, ако може да пишеш за веселба, пишеш за веселба, ако не. То, да. Ако може само за веселба, е страшен кеф. То музиката му определя това малко или много. Ма за, ако пишеш само за веселба, предполагам, че ти е само веселба в сърцето, нали? Ако ти е така на тебе, аз ти завиждам зверски и цял живот ще ти завиждам. Абе имам една ужасна... Аз съм... Мен ми е, сърцето ми е страшен купон. И сме всяка вечер от купон на купон и американския ми зет чисти един ден у нас след един купон и вика, чувствам се като след Марди Грас. Марди Грас е най-големия фестивал в Нью Орлинс. Само че вика, Марди Грас има начало и край. А тук няма начало и край. Всяка вечер. Но въпреки това имам едно парче сега ново, което от 12 куплети е толкова мракобесно. Може 4 да напишеш. Ами събудих се с мисълта, че Боб Дилан може аз да не мога. И... Е, да. И така. Така че, не знам, той мракобеса си върви и заедно стига да имаш сърце и душа за, и да те боли за нещата, които се случват. Вас боли ли ви нещо за нещата, които се случват у нас? И... Видях Тони само. Бихте ли емигрирали в чужбина? Ще започна аз. Боли ме много за нещата, които се случват в България. Но няма да избягам. И то не е, защото съм много патриотичен българин, защото много си харесвам вкъщи, като цяло, първо. И второ, всичко ми е тук. В смисъл, връзките ми са тук, приятелите ми са тук, нали, работата ми е тук, но тя работа се смея, така или иначе, лесно. Жена ми е тук, групата е тук, всичко е тук. Жена ми, нали, приятелката ми, не ми е жена все още. След Цвета за Гошо жена? След Цвета за Гошо жена. Било какво? Било до Цвета за Гошо, Серген. Да. Следващия си. След това сгоден. Да. Какво беше това? Имаше едно... Сгоден Арген, какво беше, не знам. Как ти иде? Не би избягал. Но не, не бих избягал. Тук все някога... Аз слушах едно предаване скоро на един икономист, който беше казал едва ли не как България може да се оправи в икономически план. Ма то предполагам, че има доста икономисти, които знаят как се оправи България. Оф, мен е страх от това време обаче да ви кажа, защото... Ми, то няма време, то... Аз не искам България да заприлича на... Не искам тук да ни налетат всякакви желаещи да работят тук. Това го има и от двете страни го има. И от двете ти си прав, че да. Не е много хубаво да станем като... Дигнали са пък много стандарта, тук ще ни налетат пък всякакви емигранти. Както в Англия емигранти. В момента се случва, всичко е там. От цял свят се излива там. Както и в Америка. Мога да ви кажа, че влизането в Сан-Франциско е нещо уникално. Снимал съм го 10 платна, пичове. 10 платна. Две магистрали по 5 платна се събират и докъде ти стига окото са коли и всичките са обърнати с гръб към тебе и ги чакаш, тръгне спреш. Уникално нещо. Тук нямаме никакви задръствания в София. Аз след Америка вече... Ами, не знам това. Ти дето казваш явно... Аз пък наблюдавам, че София се превръща в център на света явно, защото сега на Великден се прибирах. Тогава оцелих възможно най-гадния момент да се прибирам по магистралата. И... Сега не бяха 10 платна, бяха 3, но бяха фул макс и в продължение на 30 км ние карахме с 30 км в час. И беше наистина отвратително. Аз не знам, това е, да си го помислиш, една огромна колона, която просто се излива в София. Да. И аз не знам, 10 не знам към кое, може би към тая камера, да? Да. Хора, ще ви помоля, наистина. В София не е интересно, не, хора. Не дейте, няма какво да правите тук. Тук глупави елате хора. Елате само на мол. Няма. Елате на мол. Да. Не, респект към всички хора, които не живеят в София и които не са от София. Много е глупаво, че... Извинявай, че те прекъсвам, Тонко, но много глупаво, че хората, които са в София, съдат за цяла България, виждайки това, което се случва в София. Защото София се е превърнала в най-голямото село и най-голямата дупка на тази планета, ако трябва да съм честен. Аз съм си коренях софиянец, но пътувайки, имайки възможността да пътуваме толкова много по провинцията, да се срещаме с нови хора, да ходим на нови места, всъщност нашата страна има толкова приятни и хубави кътчета, заради които се хубави хора. Да, хубави хора.
да понасяш по някакъв начин това напрежение, което ти се струпва, нали, на главата заради някакви други хора, които ти определят съдбата, което то, в световен мащаб е така. Това няма как да се избегне. Не всякъде е така. Но няма да го напускаме това място. Мога да ходим да работим в чужбина, защото всеки човек може, има правото да се докосне до своите мечти в този живот, а нашите мечти са фестивали, чужбина. Бира, секси, рок-н-рол. Бира, секси, рок-н-рол, нали? Ако да, както го изпял поетът. Да. Добре, много е хубаво това, което си говорим. Искам да кажа, че майка ми ме родила в центъра на София, обаче е дошла от една махала Трънска, дори не е от село, тя е от махалата, горе 2 часа е пеша. И аз лично нямам нищо против всички хора, които искат да дойдат в София, но вие сте прави в един момент, че хората смятат, че тук пържоли падат от небето. Да, да. И злато тече по реките. Да. Не, те хората и... да идват в София, ама да дойдат без колите си, например. Не. Защото няма не, къде няма. Да ги сложим наистина. Да. Няма къде. Няма отървано това, момчета. Искам да ви кажа, че софийските задръствания не са нищо в сравнение с световните и европейски задръствания, които съм виждал. Но най-хубавата част, приятелю, на музиканската професия е да пътуваме. И да точно виждаме. Така. Да виждаме този свят и да обикаляме България и да виждаме различни места. Но няма как хората да ги спреш да идват в София. Няма как. На времето имаше софийско жителство, което беше отвратително нещо. И комунистите го бяха измислили за, да, за себе си. Общо ето, както и корекомите, както и целият ни живот бяха спряли нашето развитие. Ама колко ти невероятно да звучи това, в момента ми се струва като нещо много приятно звучащо. Да го има пак това софийско гражданство. Ти още малко ще кажеш да върнете казармата, а? Ами... Много иска. Всъщност, много иска. Ако всички ще си дигнем и двете ръце и двата крака за връщането на... Не бе, гледай си радост на абсурд. Защото някои хора трябва да... Да им се случи това нещо, за да им... За педерастите ли говориш? За тях говориш, харесва ги, да. Те ще са първи щастливци да са в казармата, Пич. Това е така, искат да ги... Те ще са най-щастливи, затова дай друг аргумент. Това, има го и това. Добре, дай ми друг аргумент за връщането на казармата. Леле, сега... Отсреща ви казват, защото не си бил и не знаеш. Така ли? Да, добре, значи ти не се шегуваш, така е? Сериозно? То няма да е същото, каквото е било едно време, защото сега ти примерно си го сравняваш това, което е било едно време. Но ако сега се върне по някакъв друг начин, въпросът е да го има, да стресне нещо тия хора, защото... Не, чакай, са, не е нужно казарма да има. Не е нужно казарма да има. Все пак, обаче някакво обучение военно, както примерно майка ми е карала военно. Как да няма, има военно обучение, има армия. Да, но ти трябва да отидеш... Професионално отиваш. Даже... Искаш задължително? Ти искаш да е задължително? Няколко месеца отиваш... За да ти покажат какво. За да ти покажат как се правят лечи, упорят да бързо. Турмозиш хората. Часа, ти предпочиташ да изкараш няколко месеца, вместо да учиш китара, да учиш калашников, така ли? Майка ми го е направила. Майка ми е била на няколко месеца военно обучение и аз не го виждам това като проблем всъщност. Наистина. Чакайте, майка ти е била военно обучение през 80 и някоя година. Но по собствено желание. Това ще правят в Ирак. Добре, сега. Ти по собствено желание можеш да се записиш в армията и ще получаваш хубави пари, много по-добри. Аз не говоря за себе си. Е, как да не говориш за себе си? Аз... Не, не, не. Значи искаш аз да стане задължител на казармата, но не и за тебе, не, така ли? Не, не. Не ме разбрахте. Добре, кажи сега. Добре, питам те конкретно и ясно на чист български език. Искаш да стане задължител на казармата? Трябва да е задължително, защото всички, никой не може... Имаме да зрител, извинявам се. Айде, за да започва се. Стана интересно, дами и господа. Не мога да повярвам, че човек с китара в ръка ще ми каже, че трябва да е задължител. Току-що това каза. Дай аргумент. Защото, както виждаш, повечето от тези имоладжиите, за които споменахме преди малко, те нямат абсолютно никакво обучение, освен това, което е в даскала. Те там ги оставят на свободен принцип. Сега не мога да ми кажеш, че... Вашето поколение и по-възрастните хора, които са минали през това, нямат едно друго виждане и едно друго възпитание. Малко нашето поколение и поколението след нас е изпуснато според мен лично. Не знам дали... Ало? Ало? Да, здравейте. Искам с Васко да говоря. Ето с мен говорите, здравейте. Точно с мен говорите. Ето махам ви. Здравейте, добър вечер. Васе, как си? Чудесно, добре съм, благодаря.
Само трябва да се намали телевизора, за да се чуваме само слушалката. Добре, момент само. Ще го чакаме, той ще отиде да се намали телевизора. Да, намали го. Добре. Вас, искам да те питам. Питай ме. Чикто беше войник, лошо ли ти беше? Много лошо. Това е най-тъжният период в живота ми. 2 години и 2 месеца загубени от живота ми, задраскам ги е така. Имаш ли друг въпрос? Напротив, не помниш ли как чистиш и картофи, ябълки миехме там в зеленчукове цех, където беше един цяло? Никакъв зеленчуков цех. Аз съм служил в Черпанския танков полк, като шофьор на рота Редни Георгиев. Аз. Ало? Чао. Продължи, моето момче. Да, вие сте карали 2 години, нали така? И 2 месеца задръжка. Добре, аз не говоря за това. Не съм казал за 2 години и в никакъв случай. Казах 2-3 месеца, няколко месеца. Според мен един мъж трябва да знае, ако нещо се случи, както виждаме света отива по дяволите. Да, все пак трябва да сме подготвени. Добър вечер. Добър вечер, господин Георгиев. Здравейте. Ами искам да ви поздравя вас и групата. Сега са светлите великденски празници. Благодаря. Тая вечер днеска беше сряда, велика светла сряда. Състава не можех хубаво да го чуя, че имахме гости. Нищо да... Но чух, състава е прекрасен. Какъв е дебата за дали да бъдат момчетата поне няколко месеца в казармата, но нека да е задължително, господин Георгиев, защото тогава вече ще излезат не само едни лигави хлапета, които ще... За сега са такива. Те ще излезат момчета, достойни, грамотни и във военно отношение. И как да се държат, нема там ще ги научат само на военно дело. И те може би ще ги научат да се държат и в обществото. Те ще имат и други обучения, не само военно дело, нали? Госпожо, благодаря ви за мнението, но моето мнение е категорично различно. Аз смятам, че моите 2 години и 2 месеца в казармата, те се опитаха първо да ме пречупат, чувството ми за свобода. Второ, опитаха ме да ме научат да крада бензин, защото тогава беше държавен бензин. Опитаха се да ме научат кои са моите врагове и това бяха капиталистите и това бяха Ерик Клептон и Битълс и Ролинг Стоунс. Опитаха се да ме накарат да заобичам калашника повече от Фендера. Това се опитаха да направят 2 години и не успях. Но все пак това е било в едни други времена. Сега наистина разбирам какво сте минали в уния години, колко тежко е било. Така. Сега според мен няма да е така. Знаеш, американската армия колко модерен поглед имат върху нещата. И въпреки всичко съм против тяхния начин на обучаване и това, че като ги пращат и те като се върнат Ирак или където и да било, те въобще за тия хора въобще не се грижат. А за кой тогава възпитателен начин си, щом си против американците? Добър вечер. Добър вечер. Здравейте. Дали ти може да се включа? Да, в ефир сте. Здравейте. Да, чува. Здравейте, в ефир сте. Добър вечер. Да. Добър вечер, момчета. Здравейте. Добър вечер. Само, че... Чувам ви. Нещо има разминаване. Ние ви няма. Има, защото трябва да си изключите телевизора. Здравейте. Здравейте. Чувам ви. Искам да кажа нещо, което ми хрумва на първо четене за тая странна тема, за която съм абсолютно съгласен с Васко, с теб. Благодаря. Значи тази госпожа и те момчета, те нямат идея. Аз съм бил в казарма. Вярно, че 1 година след висше образование, но те нямат идея какво е това. Така че е доста абсурдно и глупаво да защитават някаква теза и да искат да ходят там, където е някаква абсолютна мизерия. Ние не искаме ние да ходим там. Виж сега, ти си се объркал, не си ни слушал достатъчно. Ние не искаме ние да ходим там, ние нямаме такава нужда. Ние говорим, че българското модерно поколение има нужда да ходи на такива места и да бъде обучавано по друг начин, не по същия начин, по който ти си обучаван или Васко. Но не е казармата място. Сбрахме. Военни хора, познаваш ли военни хора?
Аз на тази тема съм много краен в момента, защото... То може би за това не е добре да обсъждаме такъв случай. Да, си говорим за музика, искаш ли? Даже. Не, нека да се чуе. Нека да чуем мнение различни. И да се чуе точно тези разходи, които правят за учения. И ако ги погледнете колко са смешни всички това, вие се мислите, че като научите нещо в казармата или там в каквото е обучение, ще бъдете толкова добри и толкова навътре в нещата ли? Едно сърце се иска, а не да учиш как се стреля с автомат. И не да си някакъв краен фанатик и да убиваш и някакви такива глупости. Кой говорим от тази тема? Аз съм много съгласен с вас. Характерна е личностна промяна. Човече, не говорим за война. Чудесно, че се обадихте. Благодаря ви. Аз лично не мисля, че личностна промяна може да се осъществи чрез казарма. Значи, може да се ушлайфаш леко, да кажем, да се научиш да те тъпчат, нали, малко повече. И така да издържаш да малко тъпчат, повече на... Да те пречупат това, което те са преживяли. Ма то това е казарма. Скоро казармата беше... Ние се разминахме, нашето поколение се размина точно с една нашето година. Поколение е казармата в Гърция в момента. Ще познавам един приятел грък, който е карал казарма няколко месеца. Подпирал се на метлата 3 месеца. Пълни глупости с това пише. Да, колкото ги възпитават в училище, толкова ще ги възпитават в казармата. Абсолютно. Това са пълни глупости. Добре, значи трябва да започнем от там. И аз съм учуден изобщо, че стигнахме до там. Не, групата, групата е разделена на два фронта. Нали, 20, не може да държиш китара и да твърдиш, че трябва да има задължителна казарма. Това е тотално разминаване между рок-н-рола и военната доктрина изобщо на човечеството. Прави любов, а не война. Добре, явно. Трябва да си избереш от коя страна си моето момче. Това ти го казвам съвсем война. Сериозно. Той иска другите правят война, не. Не си мърви. Време е за химн, дами и господа, няма нужда да ставате. Споро се ражда истината тече. Знайте, че България има герои, които са загинали някога някъде в битките и дано повече никога няма такива битки. See if I can get it straight. I'm Kelly Rucker. And this is the Vaskito Krupkita Blues Show. Vasko! Vasko! Say it again. I'm okay. Kelly Rucker. Not your Kelly Rucker. No, not me. He's Kelly Rucker. No, I'm Vasko Krupkita. He's Kelly Rucker and I'm Vasko Krupkita. I'm Kelly Rucker and this is the Vasko Krupkita Blues Show. Добре. Добре. Ето ни, тук сме, дами и господа, предаването, карай да върви, това е блуз, групата се казва Full Circle, свирят акустично, дрънкат и разбира се, влязох малко в спор, в което няма нищо лошо, в спор се ражда истината, а демокрацията, момчета, е допускане на различни мнения. Нека да имаме различни мнения, но от мене запомнете, в рок-н-рола няма нищо задължително. Рок-н-рола е най-свободната територия, която аз познавам. Задължително е да има китари. Нали? Да. И някой друг кашон от време на време. Добре, да си кажем последни думи и да закриете това предаване с прекрасната музика, която правите. Ще се видим в интернет. Да. И ще разберем кога може да се случи издаването на албума Wake Up. Да, албумът ни Wake Up в момента е в фурната и се пече на много бавен огън. Но хубавото, както хубавия боб, така и хубавия албум става на много бавен огън, с много търпение, с много смяна на водата. Ние сменихме водата много пъти. И сега мисля, че ще е последния път, който ще успеем да го натъманим на годин. Няма да го преварим. Ще стане добре. Ще бъде електрически. Ще бъде електрически. Ще бъде тежък. Ще бъде с всяки социалистически божичко. Социални текстове. И повечето парчета вече сте ги слушали. Има изненади вътре, около 4-5 парчета. Може би, не съм сигурен. Може би повече, да. Които хората не са слушали до сега, ще ги чуят. Когато албума излезе. Колко песни? 10. Това е все. Имаме доста песни, може би ще махнем няколко, още не сме сигурни кои. Но да кажем 12-13, там някъде ще бъдат. Супер, пожелавам ви успех, съм с вас, държим връзка. Ще ви дебнем в интернет. Сега с какво ще закриете предаването с три парчета. От мен е чао до следващия четвъртък, в който ще празнуваме 75-ти рожден на Георги Минчев. А сега групата Full Circle ще закрие това
интензивно предаване. Mama told me when I was young, come sit beside me, my only son. Listen closely to what I say. If you do this, it'll help you some sunny day. Още една балада. Още една балада. Наша техна. Нашата балада. To pay, no one left to pay.
Е, само малко рок-н-рол. Сега малко рок-н-рол. Да, имаме и депресиращи парчета в този албум. Депресирали? Е за казарма, нали? Става ми хубаво, бе. Аз харесвам се депресирам, така че. Ко? Знам, че го обичаш. Да. А? Знам, че го обичаш. О, да. Сега малко рок-н-рол. Класик. Spell on times is
Това беше всичко от нас. При години, когато рок-н-рол беше млад и да се свири на китара не беше още за наяв. Созопо беше малък град, аз пете за едно не познат. Вършени години рок-н-рол беше млад. Три акорда на китара, леко дрезга глас. Жени години, рок-н-рол беше млад. Колко нощи в Созопо сме пяли до зори. Ех, колко сандвичи сме яли, нямахме пари. А без пари не пускат в ресторан дори най-добрия музикант. Жени години, рок-н-рол беше млад. Рок-н-рол, yeah! Малко за чалдя, лекичко, също с теб става курорт и предлага безмислен комфорт. Блаженни години и рок-н-рол винаги е млад. Yeah. И сега, когато идва края на песента, когато рок-н-рол ни върна в младостта, нека всички пляска сърце. Благодаря ви се за все. Блажени години, рок-н-рол беше млад. Блажени години, рок-н-рол беше млад. Рок-н-рол винаги е млад. Блажени години, рок-н-рол беше млад. Блажени години, рок-н-рол беше. Full circle, ladies and gentlemen.